Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Net Plus. Сигурни в качеството. Домашният социален патронаж в град Сандански стартира доставка на топъл обяд от дома в условията на извънредна ситуация в началото на месец май. Крайният срок за изпълнение на тази програма трябваше да приключи на 19 юни. С решение на Министерството на социалната политика и труда обаче тя е удължена до 24 юли. В програмата са включени 170 души, на които патронажа ежедневно осигурява топла храна. Това посочи пред нашата камера началникът на социалния патронаж в курортното общество. На Любка Кочева. Проектът беше до 19 юни 2020 година, след което имаше възможност да се удължи. Общината кандидатства и имаме разрешение да изхранваме 170 човека до 24 юли. Се удължава още проект. Цял месец. Да, още цял месец, точно така, да. До сега колко беше периода, в който изхранвахте тези допълнителни 170 души, период... освен пък тези, които си изхранва домашния социален патронаж? Да, периода беше на предишния проект от 1 май до 19 юни. И сега се удължава до 24 юли. Пак на същите условия, същите хора, 170 човек. Храната, която приготвяте, остава ли същата, както е по план, или има някакви изменения, които претърпява в последствие, нали, графика, който вие сте си изготвили? Да, храната е същата по график и освен това имаме възможност да носиме и суха храна един път в меса, пасти, консерви, защото трябва да се вместиме в оклада 2,50 на ден. И така, че носим един път в месеца и суха храна. Освен тази, която им се полага. Топли обяд. Два пъти готвено, първо и второ, и един път десерт в седмицата. Хората, които бяха назначени за доставка по проекта, остават ли до края на проекта, да, докато изтече? Да, остават, да. Да. Да, от общината, да. Колите са от общината, хората също, доброволци. И така, остава до 24 юли. Социалният патронаж в Сандански приготвя храна и за 250 души в нужда от града. Така в продължение на още един месец, общият брой на изхранващите се ще е близо 400 души, уточни още Любка Кочева. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Net Plus. Сигурни в качеството.